Защото ще падна ли? Добре, турбички, това е хубаво. Между другото, това ми е любимия момент, само че аз обичам да го правя с кашони. Супер, супер. Ей, направиха кукуци за... Това за Василов ден ли? Добре, добре. А? Чудесно. Гледай колко на елон, колко нещо... Накрая знаеш какво ще откриеш? Една турба 120 литра за бакув. Малко ли е? Виж колко на елон, не ги е срам. Карали са се преразход с нейлона. Да. Лина днес искаше да го разглежда. Защо би го разгледа? По-добре не дай. Това е от нас. Много яко. Какво пише? Бустрап. Може да го изпратим на Били даже. Аз мисля, че са изписали нещо, то... Те са изписали как да се... Пликче. Минахме за бабата част от подаръците и сега идва истинска подаръците. Благодаря. Кани, може ли да не те целуваш? Пак пликче. Не, вече не сме прекалили. Примерия да я видим, да. Много яко. А ако бръкнеш жопчетата, мога да откриеш там турбички. Между другото, в плика има още подарък. Видях, че нещо усетиш. Само съм снимал. Лъско. Така облече. Това е жилетка, момче. Къде? Това имаше ние етикет за какво. Нищо. Перфектно е. Тя точно като се тя, Нали? да? Супер. Много добре. Браво. Благодаря. Супер. Ай, етикета ли е това? Точно навътре. Опита се да му отгапе. Айде, вади. Долу. Чакай да се. Само те очита, май. Чакай. Ще му го дръпна. Долу. Супер е, да? Кой от всички пликове беше? Кой всички мислим? Да сега си имаш пречита, обаче за световно. Всички пари струват. Само да ви кажа, нали? Шефка. Гайса, понеже не си подготвен, дайте да почерпиш. Може да си бе побръснал. Не да си бе побръснал. Всеки се прибера. Айде да раздигаме амбалаши. Ще се случва да се преобличат. Сами станат топличко, между другото.